Една анкета, която направихме близката вечер, да може и зрителите да чуят вече и така обикновените граждани какво смятат по темата и ще се върнем тук. Какво да ви отговоря? На вас харесва ли? И тази година ми се вижда малко по-добра от предни години, Смехотворна. Сега ми се струва, че е малко по-богата. което не знам дали има общо с новия кмет или си е планирано от преди това, но ми прави впечатление, че има повече места и на Света неделя и навсякъде има повече украса. Тия същества, които приличат на баби яги, призраци, да не говорим розови, еднорози. Но има какво да се желае. Това е несъстоятелно нещо, наистина българско. Хубава е коледната украса. В сравнение с Прага тук е много по-малко. В Прага всичко е светлини. Мотото тук на това нещо е светлината, в теб пък е малко тъмно, но... Разкошно е, за първи път я виждам така пред Александър Невски в този вид. Всъщност изглежда много добре, няма да лъжа. Може би не съм най-доброто жури за това, защото обожавам Коледа и където и да видя коледна украса, я харесвам. В сравнение с Кипър, мисля, че предпочитам украсата тук. Когато я запалиха за първи път, хареса ми без по-добре от предишни години, това ми харесва. И надграждат се нещата. В сравнение с други европейски столици, ако имате наблюдение. Но и определено какво се желае, но малко по малко. Не 2 пъти минах и беше много хубаво. Сега в момента се запалва точно. Така че ако някой иска да я види малко по-късничко, може да дойдете.